Здравейте, аз съм Wild и днес ще правя първи епизод на оцеляване от Майнкрафт и в момента правя света. Това ще си ида. И така, без читове и с бонус съндък. Така за кеф. И нека се генерира. И така кътвам за малко. Върнах си. Нещо се стъкнах. И ето ми го съндъка. Брах 2 ябълки, малко дърво и клечки. Добре. Извинете, но нещо съм настинал. Тук се вижда, че има пещери. И така, време е да се бере малко дърво. Шураки, супер. И крави. Ох, котио. Екстра. Между другото, точно такъв байам исках да съм. И клей. И тъкмо ще имам летър за по-нататък. За чародейска маса и за енчантинга. Пусна вълна. Още малко за пренощуване. И момент, да, написал съм. Ще играя на Easy. Пък после като се развива малко, може и на нормал. За да има малко предизвикателство, така да се каже. О, има и сняг. Там е гора. Доста добре. И ако искате да видите си, да, ако на вас се играе в такъв World, превратите клипа малко по-напреде. Малко по-назаде. Така де. И малко дърво. Първият ден още няма да строя къща. Ще се направя някоя дупка. И това ще е. После шаманевам. И така. Мисля това да го правя доста дълга поредица. И един сезон примерно ще е 20 или 25 епизода. Да, в момента игра на Майнкрафт 1.4.7. Именно. Още малко дърво. Събирам го сега в повече, за да после да не ходя постоянно да копая. В момента може да понякога може да чуете ето този звук. Това ми е от скапания стол. Добре. И мисля да го направя дупката е тук. Е така една дупка. Не знам обаче, винаги така си правете първия подслон в дупки. После защото... Даже ще за един блок по-надолу. Защото първия ден няма да ви стигне да си направите цяла къща. И после дойщата ще ви гонят. И става сложно. И така е по-добре.
така един крафтинг. Ето. Малко дърво. Още един чест да си имам. Легло. И фурна. Но между това може да гори. Хубаво. Ето така вече по-добре с каменни инструменти. В един момент кътвам. Прекъснаха ме, звъняха ми по телефона, но отново съм тука. И една врата. Ето. И така. Ще направя една брадва. И в момента забравих, но ще си кача Optifine Race Minimap и Ray Minimap, за да ми е по-удобно да си правя waypointове и глупости. Отново взимам дърво да си направя малко чаркол, за да може поне точове да си оправя и да се осветявам. И ако нямате меч, по-добре бийте животните с брадва, защото тя прави повече демейдж, почти колкото един меч. И да. Имам и летър, който е доста добре. Ще изгоря брадвите. Ето. Добра дупка. Мисля от ей тука и така надолу да копая. Това да ми е дупка мина. Дупка мина 2 в 1. Какво стана тук? Така се опече цялото дърво. Това слагам недължните глупости. Чаркола. Нарочно го правя така по-високо, защото после като в Авеса ще ви дам пример. Не. Ако е и така, после е и така. И така е по-бавно. И затова няма смисъл. За да си е по-добре. За да е както си трябва.
Да. Не мисля, че вече се стъмнява. Е, така малко да го разкопая. Да, прав съм. И ще уча да посадя тия sugar canes. Тук край брега. Прекъснаха ме отново, неочаквано. И мисля, че трябва да се умитам, защото чувам паяци. И ето. Преминахме първата нощ. Толкова води ще ми стигат. И да се сготвя. Мисля още един ден да разиграя. Супер. Стък? Не. Тук да се направи един меч. И ще събера още ресурси. Само ще трябва да оставя малко крави, поне 2, за да може после да ги разложа. Даже в момента ще направя нещо като развъдник. Ме дойде на ума. И така. Фенсове. Главното е, че много малко фенсове се получават. Пак ще трябва хора за дърва, то е ясно. Но поне трябва да оградя. Мисля да оградя. В голяма играчка. Един стак фенсове. Може и да ми стигнат. Те има гадни паяци. Сигурно са под земята. Може да има и някой спонър. Ще гледа да правя място колкото може по-ограничено. Айде, влизай вътре.
Да, ще сложа от и тук. Да не може да бягат. И настрани. И това мисля, ще ми е нещо като... Добре. И това да ще го направя така. Тук няма как. От тук няма как. Да, сега кобълстона ми свърши. Много тъп. Тук съм пропуснал. И... Добре. Не знам даже колко дълго стана клипчето. Надявам се да не трябва да го режа. Ще окача цялото. Е така. Няма къде да избягат. Ай, докъдето ми стигна кобълстона. Другия проблем е аз как ще се качвам. Посъхтарите ще минавам. Ние ще бъгна в апса. Дори не бях забелязал, че не снимам няколко минути. Да, заградих го. И вътре имам 2 крави и 2 прасета. Мисля после да си направя сено, за да ги размножа. А сега въпросът как ще минавам, това си е лично мой проблем. Даже ще ги заравня. Един момент да осветя. Така ма е добре. Така ще сравня. Поне... Всъщност измислих как да стане това. Излизането. Ще ми трябват още клечки. Ето как. Супер. Момент да преспя. И да, този клип ще го свършвам. Ето. Довиждане, харесайте, споделете, добавете в любими, коментирайте и това от мен, довиждане.